Здравейте хора и днеска най-накрая вижте какво спечелих. Йей! Най-накрая спечелих някакъв рейс. Тиквата. Тиква. Fucking дай. Ето я. И е почти... Вижте къде е. Това ми шуми на глава. И много се кефи, че е тази тиква. От това. Стара се на петен. Чакайте. Да. Тиква сме. Това не знам дали е истина. Колко се кефе, че имам тази тиква. Е толкова е по-яко на тиквата на по-голямо място. Паяба. Пататос. Много трудно бе. Ай, много трудно. Имам тиквата. Това го беше на това. А не. Ако беше на това. Бабо, дай ще ги напиша в 2,5 минути. И то 14 страници нямаш то. И то малко. Добре, една страница за домашно. Бати. Как се смее? Мислих, че е спечелил каквото и да как това беше там. Ама не. Поне спечелих от един рейс, който е по-добър от това. Ама не от това ниво. Толкова аз откъде я знам откъде. Това ще е за епизода. От както спечелих тиквата. Много се кефя. Началото е. Вижте рейс. Тук пише ли някъде букс. Или Pumpkin рейс. И хора, това ще е за епизода. Надявам се вероятно и